Искаме да се обърнем към вас, да ви разкажем една история, която може да промени живота на всички хора. Искаме да ви кажем за голямата любов за нашия Господ Исус Христос, който преди 2000 години умря за греховете ни. Защото Библията ни казва, че защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден Син, за да не погине нито един, но който вярва в Него, да има вечен живот. Защото Бог не е изпратил Сина Си в света, за да съди света, но за да бъде светът спасен чрез Него. И днес се обръщаме към всички вас и с молба ви умоляваме да дойдете и да приемете този живот, който е дар от Бога. Защото Библията казва, че заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот в Христа Исуса, нашият Господ Исус. Молиме ви, днес е благоприятното време. Днес е спасителният ден, защото утре не знаеме какво ще бъде. Животът на човек е много кратък. Библията казва, че човешкият живот е лъх. Човешкият живот е като трева, като цвете, който изсъхва. Но Библията казва, че Божия дар е вечен живот в Христа Исуса, нашият Господ. Бъдете благословени. Днес е благоприятното време. Днес е спасителният ден. Библията казва, че днес, ако чуеш гласа му, не закоравявай сърцето си. Нека Господ Бог да ви благослови. Амин.